Светът около нас, явленията и законите във Вселената се причиняват от съответни природни сили. Човешкото познание и опит са възможни единствено чрез познаването причинно-следствените зависимости между явленията и закономерностите в природата. Това познаване е в основата на прогреса на науката и техниката. От всичко това следва един единствен и изключително важен извод. Няма следствие без причина. Съгласно законите на елементарната логика и на класическата философия, всяка причина се явява същевременно следствие от друга причина, като по този начин се стига в края на краищата до една първопричина, от която произлизат всички останали причинно-следствени връзки. Изразено на по-елементарен език, всичко това означава: едно произведение на изкуството трябва да има свой създател. Една компютърна програма трябва да има свой програмист. Един закон трябва да има свой законодател. Една литературна творба трябва да има свой автор. Една красива сграда трябва да има свой архитект и строител. Едно занаятчийско произведение трябва да има свой майстор. Този списък може да се продължи и да стане много дълъг, но тук ще спрем, за да създадем три закономерни справедливи въпроса. Вселената, като необятно творение, не трябва ли да има свой творец? Животът, като уникален феномен, не трябва ли да има свой създател? Природните закони не би ли трябвало да имат свой законодател? Наивно и глупо е да си мислим, че един компютър трябва да има свой производител, а необятната Вселена със своите закони и човекът като не е венец са се самосъздали или просто са плод на случайност. Голяма доза невежество и малограмотност се съдържа в атеистичния израз: природата създаде, природата направи. Или пък всичко е плод на случайност. С други думи, природата е едновременно и творец, и творение. Такива размишления са равносилни на глуповия израз часовникът е едновременно и часовникар. Това идва да покаже, че създателите на диалектическия материализъм вярват в чудеса много по-големи от онези описани в Библията. В потвърждение на това ще хвърлим един бегъл поглед в някои поразителни прояви на природата. Знаем, че при охлаждане телата се свиват. Странно изключение охлаждането на водата под 4 градуса. Тя се разширява, благодарение на което животът на световните водни басейни се запазва. Водородът гори, а кислородът поддържа горенето. Съединени в определено съотношение от тях се получава вода, която гаси огъня. Каква гениалност! Едва ли това е случайно? Слънцето на повърхността има 6000 градуса, а във вътрешността 6 милиона. Луната е на 384 000 км от Земята. Нашата слънчева система се върти около оста на галактиката със скорост 260 км в секунда, а Земята около оста със скорост 1600 км в час. Ако във всички тези стойности имаше само едно отклонение от 1 до 1000 или от 1 до 100, то животът на Земята не би бил възможен. Каква закономерност, целенасоченост и хармония! Случайността е изключена. Поразителна е хармонията и целесъобразността в биологичния свят, от молекулярно-органелно до организмо ниво. Всяко едно минимално отклонение в това отношение застрашава живота, а пречудната област на инстинктите в света на животните буди не само нашето възхищение, но много от откритията и изобретенията човек е плагиатствал от тук. Всички тези примери показват само едно: устройството и взаимодействието на целият този макро и микрокосмос може да бъде дело единствено на едно разумно всемогъщо същество. Така ни задължава да мислим и железния закон на логиката. Следствието не може да бъде по-голямо от причината. Ние решихме да попитаме всеки срещнат какво и как мисли, било то на улицата, в квартала или в града. Ето какво успяхме да заснемем. Здравейте! Здравейте! Искаме да ви попитаме, да ви зададем няколко въпроса. Как е бил създаден светът? Има различни теологии в света и хората, които не познават Господа, споделят, че светът се създаде от еволюция, от взрив. Но Библията
има ясни отговори на всички неща, които вие се интересувате. Как е създаден света? Аз искам да прочета част от Библията. Казва: първата фраза в староеврейския текст на Битие 1.1 гласи Берешит. В началото, което е и заглавието на книгата Битие, се говори за много начала. За сътворението на Вселената, на мъжа и жената, за началото на човешкия грях, за началото на Божите заветни обещания и планове за спасение. Космически прах се образувала една планета, наречена Пангея. След това тя се разделила на два нови континента, Лавразия и Гондвана. Те от своя страна са се разделили вече на останалите днешните континенти: Северна Америка, Южна Америка, Европа, Африка, Азия, Австралия, Антарктида. Зависи гледната точка на човека. От коя гледна точка, от коя страна иска да го погледне. Научно, философите, учените казват, защото живота на Земята се е сътворил от най-дребното, започва от чехълчето, което се разделва, размножава и вече ние, човеците, просъществуваме от маймуната. Но ако би било верно това, което те казват, то тогава на днешно време маймуни не трябва да има. Защо? Защото, нали, всичките маймуни трябва да са човеци. Нали, ако погледнем от тая гледна точка. Да. Но ако погледнем от библейски, значи всичко това, което виждаме, е творение на Господа Бог. Но всичко е Божие дело. И въпреки всичко, Бог, когато създаде човека, каза: творете и обладайте земята. Но аз знам, че 1778 година протестантството е запазено още при Петко Рачов Славейков. Ако не беше религията, нямаше да има писменост, както солунските пратят азбуката А, Б, В. А кое е най-хубавото, което е създал? Най-хубавото е човек. Природата. А човека, като нейн венец? Човека е венец, обаче разрушава природата. Най-хубавото нещо е природата. А пък ние хората унищожаваме, замърсяваме, избиваме животните. Говорят се различни неща, но според Библията Бог е създал човека по своя образ и своя подобие. Той го е създал с причина, с цел, за да осъществи това, което е според неговото желание, според неговата воля. Такива сме ние, циганите. Смешни и трагични. До доказване на противното. Колкото сме и смешни, толкова можем да бъдем и умни. Но ви, природата ни е такава. Искам да представим един хубав човек, отговорен за квартала. Той е създал квартала тук. Значи, той е председател на правителствена независима фондация, правата на европейските това. Иска да даде едно интервю. Здравейте! Здрав желая. Как е бил създаден според вас света? За да питате така, би трябвало нещо да питате друго нещо. За да питате така, би трябвало нещо да питате друго нещо. Какво? Според мен света е създаден Господ. Така. Господ слезал на земята Така. и като слезал на земята беше тъмнина. А нещо научно? След като тъмнината, той е делил и светлината. Направо от кал човек. И това човек духнал в него и създаде Адам. Видя, че му е скучно и е сам, изкарал от неговото ребло и създаде Ева. Какво става по-натам? Здравейте! Искаме да ви попитаме как е бил създаден света. От какво е създаден света? Как е създаден света като цяло? Защо е създаден света? В момента. От какво е създаден света? Според нас, от Господа. Според тебе, не от мен. Според мен, да. Господ е създал Ева и Адам и
направил по подобие на човек и взимал от реброто на Ева и създава Адам. И от тогава вече тръгнал светът. Нещо научно? Нещо научно. И бучка. Как е бил създаден света? Света беше преди 2000 години. Адам и Ева. Най-мануш, мука мануш. Шебети. Цеци, опастри даме, Как е бил създаден света? Как е бил създаден света? Шебети. Света като цяло как е бил създаден? Аз абсолютно не ходим на църква, не мога да ви кажа. Добре. Благодаря ви. Имам налично номерата. Веднага почита си ме, ще те сподели. Добре, без само за обществени кукатани капала, като ти време. Но, ако е една галеска сподели с кеке улица, с Гезар Павина. Как е бил създаден света? Света по-научно му се приказва, че произлиза от човекоподобната маймуна. Човекоподобната маймуна. Човекоподобната маймуна. Това човек... Едно време имало такива маймуни, сега ги няма вече. Ние ме питаме света, не човек. Човек е произлязъл от маймуната, не света. Именно света е тръгнал от хората, от животните. А какво най-много ви изумява от това, което е направил Бог? Човека! Човека! Шебети. Здравейте! Как е бил създаден света? Как да го си? Много тъп. Чав, жига ти. Не пошаство свето, ни пошаство Адам, ни пошаство маймуна. Със света той го е създал. Ти питаш кой се създава? Природата. Научно! Аз ще ти казвам. Фантастика. Съвършено запитате ли си въпроса защо в целия свет съществуват цигани? Защо няма държава? Защо няма? Така. Айде, защо няма? Аз ще ти кажа, защото Господ най-много уважава циганите и ги качи на високата планина. Господ най-много уважава циганите и ги качи на високата планина. Слушай ги на кулата. На кулата, високата кула. Добре, това е Светелин Кръчев. Шебети. Здравейте! Искаме да ви попитаме как е бил създаден света. Хел? Шебети. Шиширига! Вярно, Кой е създал света? Лили, айде. За света и луната Как е бил създаден света? и небето, аз съм. Деяните на апостолите, аз съм откраднат от дивите лебеди. Дивите лебеди, които се мобилизират на вампири, самодиви сатана, дух. Чакай. 28 държави е още една държава, които са спасени от грабване. Аз имам на десната страна слънце и десната страна белег, което аз едното слънце горе, едното е доле, защото аз давам всичко да има по лицето на земята, да има жив хлеб и да има жива вода. Аз съм деяните на апостолите от Давидово потомство, аз съм станал по-голем от вампири и самодивите. Аз съм безсмъртния, доколкото чакаме да дойдат Америка, да дойдат подводните кораби. Няма да има грабване, няма да има, че има заводи, фабрики, стопанства, че има всеки строежи, всеки работи на 28 държави и още една държава за пробитните хора. Чакай малко. Стига! Не се ли замислите, когато умрете, къде ще отидете? Годно на детето. Къде? Имате ли застраховка? Имаме, Гражданство? да, имаме. Гражданска отговорност? Да, имаме всичко. Моля ви, хора. Мъртви, там- мъртви, Чакай, с една молитва не можеш да отиваш в рая.
Аз не отивам само с една молитва. А с колко? Аз Такива имам религиозни, икони, палиш си сващи икони, те виждате ли? Да. А вече бе, играйте ключеци. Виж, Какво? аз не играя ключеци. Ама бе тук на липсито. Играйте ключеци, червете са. Правите са като маймуни. Не се правим маймуни. Чуйте ме. Не в кой да Чуй ме, чувам. скъпо душички. Не в кой да те чувам. Добре, защо не ставаш Ирен сега да говори истината? Коя е истината? Това е истината, Библията. Стига го прочете. Ама чакайте, искаме да ви дадем възможност. Искаме да ви дадем възможност да се покаете, да вярвате в Бог, а не да правите глупости на търкалето. Аз си бедам Господ. Ама как по... Циганското вярване друго, българското вярване. Да, ама не искам... Да играйте ключеци, мягките са червите. Ама не на сила искам да вярвате в Бог. Всеки има свободна воля. А вие сега ми удрете, правите си там номерата китайски. Цанко, дай патерици. Те виждате ли патерици, уважаеми зрители? Добре, Цане, ти съгласен ли си с мен с това, което казах до сега? Не, чакай сега. Когато умреме всички, къде ще отиваме? Гробище с кремета. Те виждате ли? Значи някой казва в гробищата, други в рая, а всички вярваме в Бог и в небето, но никой не се стреми към небето. Всички вярват в ада, но не се страхуват от него. И каква е тази философия, уважаеми зрители? Какво ще се страхуваме от Бог? Не е проблема да се страхуваш. Тоест, до някъде страхът възпитава човека. Ама виж, Бог не обича. Когато обичаш някой, ти искаш да знаеш за него, искаш да четеш за него, искаш неговото писмо, неговите думи, неговото присъствие, неговото докосване. С това завършвам, уважаеми зрители. Благодаря ви за това внимание. Нищо ет. За вас какво е всичко? Кое за вас е най-хубавото нещо? Дали вашите навици, вашите телефони? Кое е най-много обичате от всичко? Дали това, което има в света, дрехите, модата? Няма нищо лошо в това. Но лошо е, когато влагаме чувствата си към материалното, а обръщаме сърцата си към човека и към Бога. Отдаваме си изцяло на това, което е в света. Думите, които един прочут епископ е написал през 1736 година, важат с пълна сила и днес. Мнозина са повече от убедени, че християнството вече дори не е тема за изследване, че най-сетне е установено, че то е пълна измислица. Според тях в днешно време всички разумни хора са съгласни с това и не остава нищо друго, освен християнството да бъде усмивано и отхвърляно, задето толкова дълго е възпрепятствало насладите на света. Философите и учените постоянно ни натягват, че никой образован човек не можел да изповядва такава изпълнена с суеверия религия. Мнозина смятат за празни приказки истини като Троицата, божествената природа на Христос, Святия Дух, съществуването на дявола, на небето, на ада. И те ги оспорват толкова ловко, че по-мекошавите християни биха могли да се продават. Времената, в които живеем, изискват от нас твърда и ясна представа за християнското учение. Истината е самата Библия. Как се е получило така, че тази книга представлява точно това? Как макар и да е написана в затънтено кътче на света от шепа и юдеи, живели в различни исторически епохи, без изобщо да са се познавали. Библията съществува и до сега. Как е станало така, че тази книга е толкова дълбока и проста, толкова мъдра и лишена от недостатъци? Единственото обяснение е, че тя е със свръхестествен произход и от Бога. Искане се да ни смятат за широко скроени хора. Така се докарваме до там, че се примиряваме с доста неясни възгледи. Умолявам всички прочели тези думи да внимават, да не изпаднат в подобна колебливост спрямо религията. Победите на християнството винаги са се дължали на ясно богословско учение. Трябва да проповядваме недвумислено за Христовата смърт и какво означава тя за пагубната природа на греха, за оправданието чрез вярата, за новорождението чрез духа, за това, че трябва да се покаем
и да се оплаваме на Христос. Ето, такова ясно учение е насърчавало успешно през столетията. Бог има цел, план и всеки един от вас може да бъде нещо. Но ако се оставите умът ви да ви води, той ще ви вкара в голяма неприятност. Знаете, че Исус е вашето бъдеще. Христос е всичко за мен. Не знам за вас, не сте опитали, затова не знаете. Но ако се захванете с тази работа, ще започнете да се страхувате. Ще започнете да се колебаете. Дали наистина има Бог или някаква сила. Но някои не искат да приемат Исус Христос, защото трябва да се пречупи нещо. Но, за да прогресираш и да има просперитет, трябва да дадеш нещо. Не може да отидеш в рая, а същевременно на земята да не си живял духовно. Да не си опитал, да не си вкусил от вечността. С този документален филм се надявам да сме били от полза на всички, които се интересуват да знаят повече за този свят. Също така, с този филм се надяваме да паднат крепостите във вашия ум, които са се издигнали и ви ослепиха така, щото да не знаете за истината. И науката със своите глупости и смешни разсъждения да си затвори устата, защото вярват в прашинките на планетата. Библията е истинското огледало за човека. Там може да разбере кой всъщност е. Не спирайте да се интересувате за живота си и какво всъщност е и какво притежавате. Бедната философия се обляга на това, което вижда. Също така се обляга на своя разум. Ако знанието не дава плод, защо тогава роптаят? Знанието трябва да се вложи в делата, а не в устата. Светът е обезумял. Хората вече не знаят как да мислят, по какъв начин да мислят. Четат книги, гледат филми, толкова са любопитни за света, че стават тъпи. И също така искам да ви кажа, че няма по-голяма истина от Библията. Библията е истинското огледало. Науката и философията също поемат глътките глупости. Искам само да ви прочета малко от 2 Тимотей 3 глава. А това да знаете, че в последни дни ще настанат усилени времена, защото човеците ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви и хулители, непокорни на родителите си, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич, непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути, повече сластолюбиви, а не боголюбиви, имащи вид на благочестие, но отречени от силата му. Искам да знаете, че тези неща няма да спрат. Докато вие се отдавате на света и на плътските страсти, това ще бушува вашите семейства. Така че приемете доколкото се може по-бързо. Не дайте да отлагате за утре и други ден, защото времето се тече, а вашия живот си остава неразгадан. Така че отдайте се изцяло на истината, на любовта, защото без любов всичко е празно. Всичко е извън обсега на радостта. Видях много неща в света. Виждам по телевизията какво става. Търговия с деца. Една майка забременява и продава децата си. И не само това. Още много други. Бог ще ви помогне. Дали чрез мен, дали чрез пастори, дали чрез книги, дали чрез телевизия, дали чрез някакви дискове. Бог ще ви говори постоянно. Но най-вече чрез своята Библия, която е истината. И няма подобна на нея. Уникална. И затова ви препоръчвам. Защото и аз искам да живея както вие живеете сега. Но това е само временно. И плътта иска плътското. Докато сме на тази земя, ще има борба. И за това е необходимо много сила. Много ревност. За да отидеш на небето, не само трябва да го погледнеш, но трябва и да вкусиш от него. Трябва да живееш духовно. Не само да гледаш хляба, но и да го ядеш. Така че много от вас вече докосват дъното на своята глупост. Затова аз ви благодаря, че отделихте време
И аз с много любов и старание с мой екип сме направили този филм. Затова оставям всичко в ръцете на Исус. И решението зависи от вас. Защото утрешния ден може да е късно и да изгубите всичко, което сте като цяло. Да изгубите вашето семейство, дали себе си, вашите приятели и какво ли не. Но ако се обърнете, както разбойника на кръста, пак ще ви спаси Исус. Но да имате искреност. И за това от мен, Алонсо, довиждане. Благославям всички роми за много години и нека се помолим всички роми за тази година да е благословена и да престанат многото грижи. Хайде всички ние да се хванем за ръце и да се помолим от все сърце за децата, които нямат майки и бащи. Нека Бог да ги пази и благослови. Хора, имайте сърце за Бога, че без него сте студени и гола Бога. Не оставайте дявола да закопа вашите мисли, които отиват към Бога. А ти, който спиш, стани, защото краят наближи. Разбери, не остави. Въздаваме въста упре, хвалинава е жив дедеве, сосе сиов бутлачо, свако диве тела ма любов. Въздаваме въста упре, хвалинава е жив дедеве, сосе сиов бутлачо, свако диве тела ма любов. Нямаше с кого да общувам, бях тъжен и всичко в мен рухна. Всички спомени бяха за мен, никой не взел сълзите ми, освен ти, Исусе. Вижда как противниците ми се умножават, вижда как пътят ми се стеснява. Нямах сили да продължа напред, единствено ти, Исусе, даваше ми съвет. Въздаваме въста упре, хвалинава е жив дедеве, сосе сиов бутлачо, свако диве тела ма любов. Въздаваме въста упре, хвалинава е жив дедеве, сосе сиов бутлачо, свако диве тела ма любов. Винаги затисни къде има и така, но това ме прави по-силен всякога. Аз сама и не мога да се подам на страха. Имам нужда от Христа, имам нужда от Христа. Всичко е възможно за този, който всичко е възможно, всичко е възможно за този, всичко е възможно.
godivete